Или добре дошли в моя YouTube канал. Както можете да видите по заглавието на видеото, днес ще отваряме пратка от Shein. Бях ви обещала, че тази ще снимам, за разлика от другите. И да, нека да започваме. Този път видеото ще го кача на деня, а не след 20 милиона седмици, както обикновено качвам всяко едно видео. Този път мързи, не мързи, ще го обработвам, като го кача. Така, тук има дрехи за кучето ми, само това бих казала, защото другото майка ми го е поръчвала. А така си не знам какво е. И да. Само да отрежа. И всичко. О, какви са хубави! Има някаква пухена дрежка. Само да не ги отрежа. Така. Тя е поръчала доста. Може би 2-3 комплекта. Пък те с пратки нямат отваряне. Така, има яке. Има яке. Така, първата дрежка. Ето така, първата дрежка е якето, да. Пеперутки е много сладичко. Ето така. Мале, то ще е огромно. А, не. Така ще стане. Мале, много е яко. Оценявам го 10 от 10. На миг сигурно си хареса. Добре, голямо? Ами да, ще е малко голямо, както гледам. Сега ще ви я снимам. И да, хора, ето така изглежда. Абе, идеално е. Малко по-големичко, ама идеално. Става идеално. Така, второто е... Така, второто няма да продължаваме с дрехите, понеже майка ми иска да вземе това. Второто е някаква флашка. Аз се оценявам. Само да отворя. Това може да ме като за пликче за поръчки. 5 от 10. Не знам, хареса. Да, ето, нормална флашка. Ето, взимай. Ето и следващата дрежка, пухена, както казах, че ще има и пухено нещо, защото го видях. Помислих, че скъпа дрежката. Много е пухена. Ще стане. Даже и тя ще е голяма. Мале, много е пухкава. Всеки ден си я гушкам, Мики. Аз всеки ден си я гушкам. Това е много яко. 20 милиона от 10 му давам на това. Ей, сега ще ви я покажа как и стои. Ето я, идеална. Идеално стои. Абе, тъкмо. И последното, което виждам в тази пратка е... Последните са ето такива висулки. Много са хубави. Оценявам ги... Оценявам ги 8,5 от 10. Не, 9,5 от 10. И да, това беше цялата пратка от Shein. Надявам се видеото да ви е харесало. А ако искате да отварям още пратки, се абонирайте за канала ми с камбана, за да ви излизат известия, когато кача ново видео. Дайте лайк на това видео и чао!